Добър вечер! Това е прогнозата за времето на TV7. Преди полунощ облаците над източните райони ще намаляят и през нощта времето над страната ще е ясно. Утре денят ще започне с минимални температури между минус 2 и плюс 3 градуса, по високите полета и в местата с снежна покривка до минус 5 градуса. Облачността над страната ще е разкъсана, по-значителна над Северна България и намаляваща често до слънчево над Южна. Ще духа западен вятър в Дунавската равнина и по Черноморието с пориви до 40-50 км в час, но при вечер ще отслабне. Максималните температури утре ще са между 8 и 13 градуса. Въпреки топлото време, любителите на белите спортове все още се радват на достатъчно сняг в зимните ни курорти. На Банско снегът е до 140 см, там всички писти работят. На Боровец също всички писти работят, снегът е 130 см. На Пампорово максималната стойност утре ще е 2 градуса, снегът е 125 см. Там също всички писти работят, включително и Мечичал в Чепеларе. На Витоша утре ще е най-студено, минус 1 градус ще е температурата там, снегът е до 120 см, Витошко лале също работи. В събота над страната ще има разкъсана често значителна облачност, но валежи не се очакват. В източна България и в планините ще се усили вятърът от югозапад и там чувствително ще се затопли. И в неделя там ще остане топло, но ветровито с разкъсана облачност. Над Западна България ще завали дъжд. От северо-исток ще започне понижение на температурите и преди полунощ на места дъждът ще се примесва със сняг. В понеделник валежите ще спрат, а облаците ще се разкъсват. Ще е ветровито и малко по-хладно. Във вторник, след студеното утро, през деня ще е слънчево и сравнително топло. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер, а ви останете с програмата на TV7.